8,2% е безработицата в Шуменска област през януари. Спрямо последния месец на миналата година е отчетено покачване с 0,2% пункта, което е в резултат на намалената активност на бизнеса и по-слабото търсене на работна ръка. В град Шумен равнището на безработица е 3%, без промяна спрямо предходния месец. При сравнение на годишна база, броят на безработните намалява с близо 900. На работа през януари са постъпили 418 души. Бюрата по труда са заявени 354 работни места. Най-голямо е търсенето в сферата на преработващата промишленост.